Над 37 000 души в България използват жестомимичния език, а близо 120 000 души са с различна степен на загуба на слуха. За да бъдат обслужени качествено потребителите на социални услуги, социалните работници се нуждаят от подготовка, което включва и усвояването на жестомимичния език. Студенти и работещи в социалната сфера се обединиха, за да се научат да говорят на езика на глухонемите. Подобно обучение се провежда за първи път в българско учебно заведение. Това е първи проект, който се реализира в община Русе. До момента, доколкото имам информация, такъв проект на тема образователна и социална платформа за знание, творчество и постигане на растеж и развитие в друг български университет не е провеждан. Тук обаче искам да обърна внимание на нещо друго. В ежедневния живот също се налага да комуникираме с хора с слухови увреждания. Така че дори в ежедневния живот те ще имат умение да комуникират, да насочват, да помагат на хората в урбанизираната среда. Това е само първият етап от проекта. За първи път така се обръща малко по-сериозно внимание на дейността на социалния работник и повишаване на неговата квалификация. Предлагат се различни обучения, които ще допълнят обучението, което се предлага в висшето образование, което ще им бъде полезно в практиката. В Русенския регион има 150 човека, които използват жестомимичния език. Много сме развълнувани. Поканени сме тук от доцент Нунев, за да запознаем студентите и социалните работници с жестомимичния език, как да общуват с хора с увреден слух и да представим професията жестов преводач, която е много нужна на хората с увреждания. За мен е много, много интересно. Много съм щастлива, че доцент Нунев направи такъв модул, с който да подобрим комуникацията си и като студенти, и занапред като социални работници. Моята работа лично ми се налага да комуникирам с родители на дете с увреждане, които са глухонеми двамата, и смятам този модул за много полезен и би било добре да има и надграждащ такъв, а доцент Нунев каза, че ще има в бъдеще. Обещавам. Надграждащ. Отчитането по устни е не просто визуална способност, при която около 75% се състои от предполагане и отгатване. Отчитането по устни е изкуство, което не всички глухи владеят. То изисква концентрация и известна доза фантазия, за да се схване също и интонацията, и посредством това значението на думите, които глухото дете никога не е чувало.